Здравей... Здравейте, това е втори епизод, понеже другия спря, не знам защо. Това е втора част и нека да започваме с втората част. Ще ни трябва също запалка и обсидиана, ако не го казах в първият влог. И ето портала се получи. Благодарение на моя приятел, защото бях забравила. И нека да отиваме. Вземете си мечът. Хайде, хайде, хайде! Майко, къде е портала? Чак накрая, бе, хора. И вече можете да сте на Game Mode 0. Взехте си нещата за тази цел. Започвайте направо да чупите. Това да е най-яко, защото тук има яки неща. Трябва да взема само толкова не. Един стак направо ще взема. Така. Сега какво да взема, като тук има и кварц. Ама само, че си вижте къде. Трудно. Майко. Трудно ще се вземе. Няма ли някъде по-наблизо? Майко, забравих. Бързо трябва да се върна. Защото да оставя нещата. И сега ще си направим и чест. Съберете 8 дърва. По-скоро 16. Аз предпочитам 8 за малък чест. И после вече. Майко, забравих, че трябва да се обработи. Айде ще имаме за много често. И първо трябва да направите работна маса. Ето работна маса. Поставете я. Значи портала е тук. Тук я поставете. Ето и още един за резерва.
Направо ще сложа и двата. И първото нещо, което ще сложа в този тест е камък. Предпочитам да влезем пак, за да вземем и още неща. Мразя те! Да ви кажа честно, изплаши ме. А сега ще го едеш ли? Много ли? Да, много шулимо. Взехме си квар и влизаме, както също си взехме златен късък. И ето, сега ще сложим ето това, ножицата и дървото. Защото да можем да ги пазим. Разбира се, да намерете от някъде овца. Сега ще си направим легло. Само да вземем по-скоро вълна. Защото не знам просто къде да я взема, толкова въобще няма овце и за това. Ето кварцова руда от Адам. А ние за сега бяхме вада. Така. И после да знаете, че майко, да забравих дървото. 1, 2, 3. И ето направихме легло, в което и да лягаме да спим. И сега ще си направим, не знам какво точно беше. И изчакайте малко. Извинете, че спрях на пауза. Но просто един мой приятел ме повика.